В момента това е първи ми клип и с вас ще направя логото за канала ми. И искам май да е това, но не знам все още. Избирам между това и това и това. Или избрах се май вече. Да. И сега ще ви кажа кой е. И здравейте, приятели, аз съм Гасока. Сталя? Не. Но и тук вътре, дето трябва да запише, не съм край. Не по такъв смисъл. Искам да съм нещо лисунгирал, нещо така. Фокс. Аз съм Фокс, да. Здравейте, приятели, аз съм Фокс. Само лов. Лов да го слагам, не знам. Не, ще съм Фокс. Да. Искам да напиша. Да, но не разбирам кое е това или това. Аре това. Зомбимен. Не, Фокс. Фокс. Да, Фокс. И ще видя как да се напиша логото там. Се върна, когато съм готов. И да, приятели, така ще ми е логото. Готови сме, сам да го запазим. И да. И аз съм Фокс вече. Да. Се отиваме. И Фокс. Не. Но сега ще се оправи. Профил. Не, брат.
Да. Ето ни. Фокс, но искам само името да се правя, ако може. Да, името. Ще се върна, когато съм готова. И, приятели, не можах да го правя, но така се оставяме. Вече съм Фокс. Ще пускам стримови. Още сега ще направя май един. Ще видим. И да. И чао. Аз съм Фокс. Лайка и чао, братя. Даде, приятели.